Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 в понеделник. Започва новата работна седмица. Приключва един месец, изпълнен със страх, напрежение и тревожност за всички ни. Никой не предполагаше в началото на месец март, че ни очаква това, което започна и което днес все още никой не знае кога ще свърши. От днес с нови разпоредби, с нови строги ограничения, всички задължително с маски навсякъде, където се движим навън. Единствено в ограничена среда, както съм аз в своя сутрешен блог, където съм сама с оператора тази сутрин, Георги Костиев, или пък вие в домашни условия, където сте със своето семейство. Единствено там е допустимо да ходим без маски. Навсякъде другаде задължителни маски, глоби в паркове и градинки, пейките вече отсъстват. Минахме през толкова много неща, и то за един непълен месец март, че ни се струва, че за този месец преживяхме година. Едно мога да ви кажа и като човек все пак с психологическо образование, подгответе се това да бъде дълго, така ще го понесете по-леко. Тази сутрин на студиото очаквайте всичко важно от това какво се случва. Прегледа на печата ще включим наживо по телефона инженер Христин Илиев от Топлофикация, за да ви каже пък добрите новини от там. По желание, по решение на КЕВР, падат цените на топлото, на парното, с колко и от кога, ще разберем от него. Ще видим и едно интервю с директора на театъра Борислав Чакринов за това как се справят артистите. То беше направено по повод Международния ден на театъра. Добро утро, Бургас! Започвам с новините. Актуализираме бюджета днес. Кабинетът съобщи, че вероятно ще тегли заем до 10 милиарда на извънредно правителствено заседание. Чрез видеоконферентна връзка правителството одобри проект за закона за изменение и допълнение на закона за държавния бюджет, тук с всичките му подробности. 1 милиард и 430 милиона лева ще се увеличи фонд Държавно обществено осигуряване. Предвижда се също дефицита в бюджета да нарасне на 3,5 милиарда лева, както и да бъдат отделени 700 милиона лева допълнително за Българската банка за развитие. Ще се иска от парламента и разрешение правителството да изтегли нов държавен заем до 10 милиарда лева. Правителството одобри проекта. И така повтаря се всичко от начало. От фискална гледна точка България се намира в добра кондиция на прага на извънредната ситуация, предизвикана от разпространението на заразата с COVID-19. Всичко това обаче е благодарение на строгата и последователна политика на правителството, които едва ли не изпревариха така вируса и въведоха строги ограничителни мерки дори преди други държави, които вече имаха разпространение на вируса. Освен това, очевидно, относително дисциплинираното поведение на хората. Ние ще следим какво се случва, разбира се, и от заседанието на Общинския съвет в Бургас, което ще се проведе днес по извънредност. То ще се проведе в спортна зала Бойчо Брънзов, където общинските съветници ще могат да стоят на доста по-голямо отстояние, отколкото в тяхната обичайна зала в Морското казино, която е много малка. А причина за това те да бъдат в спортната зала и да стоят на повече от 2 метра разстояние са, разбира се, противоепидемичните мерки заради коронавируса. Общинските съветници от над половин година провеждат заседанията си в Морското казино, след като в момента се прави цялостно обновяване на дома на Нефтохимика, където пък по принцип е мястото на заседанията. А сега обаче казиното не може да приюти съветниците, там те са твърде близо един до друг. Предвид указанията на Националния общинския кризисен щаб, заседанието ще е закрито за граждани и за медии, но пък, знаете, има осигурено видеоизлъчване онлайн, което макар и с лошо качество, все пак ще ни държи така близо до решенията и до темите на заседанието на Общинския съвет днес в спортна зала Бойчо Брънзов. И сега към една информация на флагман,
една информация, която в крайна сметка ни алармира за нещо, което може да се случи, но което, за щастие, Бургас отново първи предвиди. Бургас е първия град в България, който въведе КПП в ромските махали и се опита да ги изолира. Не се ли въведат драконовски мерки с КПП в ромските гета у нас? До седмица, две, картината от Бергамо в Италия ще стане действителност у нас. Пламнат ли ромските гета? България моментално ще пламне. Затова алармираха общинските администрации по различни градове, по места. Те настояват за въвеждане строг контрол в рисковите общности. Никакви забрани и закони не ловят ромите. Това става ясно след проверка в столичния квартал Татърли, например. В Благоевград масово всяка сутрин обичайните цигани кошари и събирачи на боклуци ровят в откритите контейнери. От други градове също се съобщава за това, че ромите масово нарушават всякакви мерки и забрани. Въпреки че медиатори са им разнесли безплатни маски, ръкавици, непрекъснато с мегафони се обясняват правилата, масово те се нарушават. Всичко трае около час, два и след това всички тръгват както си знаят. Няма маски, няма ръкавици, до половината влезли в контейнерите. В Бургас продължава постоянното присъствие на екипи на жандармерията и полицията в бургаския квартал Победа. Там ежедневно патрулни автомобили уведомяват жителите, че има наложени правила заради извънредното положение и борбата против коронавируса. Да надникнем там. Всеки дневно екипи на жандармерията се движат бавно из ромските квартали и с мегафон разясняват бавно и неразбираем език, че всички трябва да си останат у дома. В противен случай подлежат на санкции. На местата, на които се образуват тълпи от хора, полицаите лично слизат от автомобилите си и ги призовават да се разпръснат. В мерките срещу разпространението на коронавируса в ромските квартали се включи преди два дни и дрон с термокамера. Апаратът лети над жилищата и регистрира лица с повишена температура. Кметът Димитър Николов лично влезе в квартал Победа в Кумлука и се включи, опита се в помощ на екипите на жандармерията, като лично убеждаваше хората там. В помощ на жандармерията, която патрулира в част от бургаските квартали. Да видим къде са били. При изпълнение на ангажиментите си през последните дни, свързани с мерките срещу коронавируса, на кмета Димитър Николов се наложи да посети и някои от ромските квартали. Там той постоянно се натъкваше на тълпи от събрали се граждани. Лично се налагаше да слиза от автомобила си и да ги разпръсква. Прибирайте се вкъщи, ще почват да ме прибират. Вкъщи се прибирайте. Ръцете миете ли ги? Чакай малко. На колко години си? Прибирайте се вкъщи. Бързо вътре. Ръцете миете ли ги? Всеки ден. По време на обиколката си кметът Димитър Николов призоваваше и възрастните хора да спазват мерките, тъй като предвид заболяването те са една от най-рисковите групи. На колко години си, бабо? Аз? На колко години си? 70. Много опасно тая болест, прибирай се вкъщи. Така ли? Прибирай се бързо вкъщи. Спокойно, прибирай се вкъщи. Да, прибирам се. Да си жива и здрава. И ти да си жива. Айде, прибирай се. Ама гладна ми са. Няма по-добре, гладна ма да си жива. Прибирай се, че много опасна тая болест. Двора, има тук зараза, прибирай се от къщи, не излизай. Само до магазина. 8.30 до 10.30. За вас е най-опасно. Имаш ли високо кръвно? Не съм го мерила. Пази се. Диабет.
Пази се. На 64. Прибирай се веднага. Добре, добре. Веднага се прибирайте. Добре, добре. Веднага се прибирайте. Прибирай се вкъщи. Айде, взимай стола. Прибирай се. Знаеш колко опасно за теб? Опасно е, да. Умират хора. Много опасно. С цел ограничаване на разпространение на заболяването, всички бургаски квартали ежедневно биват и дезинфекцирани. Наистина много тревожна ситуация. Най-по-малко рисково обаче е поведението и на други бургазлии, които се струпват пък, като се разхождат по Александровска, Богориди, по централните алеи на Морската градина. Вече глобяват за разходка в паркове, в Морската градина или плажа на Бургас. Това съобщи лично директорът на бургаската полиция, старши комисар Радослав Сотиров. Той поясни, че през последните дни е имало засилено движение и струпване на хора в Морската градина и по плажа. Затова служителите на реда започват вече да издават актове. До сега жандармерията така спираше като кмета, който се опитва да се разправя с тези хора. Жандармерията се опитваше да се разправя с други хора, струпани по пейките, но вече се налагат и санкции и глоби. Мисля, че периода, с който уведомявахме, разпореждахме, всеки един гражданин, т.е. живущ на територията на Бургас, вече би трябвало да е разбрал, че движението в парковете и посочените в заповедта обекти не е разрешено и започваме с съставянето на актове още в днешния ден. Добри новини от Италия, доколкото виждам и нямам търпение да прочета. Наистина и Европа и света следи преди всичко новините от Италия, защото Италия остана най-тежко засегнатата, най-страшно ударената държава след Китай. Там ситуацията действително излезе от контрол. И докато пика не тръгне надолу, като че ли няма надежда изобщо за Европа да се пребори. Докато Италия продължава да се бори с пандемията от коронавирус, страната обяви добри новини. 101 годишен мъж от Римини беше изписан от болницата, след като победи COVID-19. Идентифициран само като господин П, не му съобщават името от властите. Столетникът е роден по време на пандемията от испански грип, която пък на времето през 1918 и 1919 година се разпространява също по целия свят. Всъщност от тогава не е имало пандемия. Това е следващата пандемия, която удря едновременно целия свят. Това го казвам за хората, които непрекъснато обясняват как всяка година е имало грип. Да, всяка година има грип, но той не удря едновременно целия свят по едно и също време. Така че това са добрите новини. За съжаление, аз очаквах други добри новини, т.е. че намаляват починалите там, намаляват новозаразените. За съжаление, не виждам такава информация. В 14-те големи бургаски хранителни магазини започна раздаването на маски за възрастни хора, които влизат в търговските обекти без предпазни средства. Освен че им е осигурен коридор да пазаруват спокойно и безопасно от рано сутринта до 10:30, знаем, е само за хора до 60 годишна, над 60 годишна възраст. Сега ще им раздават и маски, но се полага само по една на човек. Инициативата е на общината. Днес между 8:30 и 10:30 часа всеки възрастен човек, който посети големите търговски вериги в Бургас, без предпазни средства, получи маска. Здравейте, да има Да. Към този момент община Бургас е отделила 5000 маски за тази цел. При постъпване на нови количества от дарения или от националния щаб, при възможност от тях отново ще бъдат заделени и за възрастните хора. В момента обаче приоритет са здравните заведения. Община Бургас продължава и раздаването на топла храна за военни пенсионери. Добър ден! Как си? Живи здрави! Доволен ли си от храната? Достатъчно е като количество и като качество. Добро.
Добро е. Добре, радвам се, бъди жив и здрав. Успех. Заповядай. Айде, утре пак. По същото време. Жив и здрав бъди. Късмет. Пази се. Топлият обяд за възрастните хора се приготвя в стола на училище Йордан Йовков. Около 30 потребители се възползват от социалната услуга. Ето така контрол. Платена зона. От лошите стават добрите, минават към добрите в абсурдния филм, в който участваме в момента. Абсурден наистина. Тук една информация на флагман за бизнесмен, който е възможно да изсича вековни дървета пред своята кооперация, за да си разкрие гледка към морето, като очевидно използва мътната вода в момента, че хората са стресирани, изплашени, заети с друго, с това да се спасят от страшния вирус. Той е поръчал изсичането на дървета, и то огромни, здрави дървета, които му спират така, закриват му гледката към морето. Нещо, което според мен, ако е вярно, може буквално да се приравни към мародерство. Знаем какво е мародерството по време на бедствия, на катастрофи, някой да върши нещо в своя полза, да краде или пък да сече дървета. Според жители на квартал Сарафово, горичката се изсича от въпросния. Те са подали сигнал от въпросния бизнесмен. Те смятат, че това е незаконно и то по време на извънредно положение, когато този човек се възползва. Сега към нещо по-добро и приятно. Пловците на клуба по водни спортове Бургас бяха едни от първите, които веднага след въвеждането на извънредното положение, ограничителните мерки, започнаха дистанционни тренировки от дома. Водени от младия треньор Иван Попов, състезателите на клуба по водни спортове Бургас всеки дневно правят сухи обаче, сухи тренировки. Естествено, че няма как да са на вода по домовете им. Да видим как става. От няколко дни възпитаниците на един от най-младите плувни клубове в страната започнаха кампания «Аз тренирам вкъщи». Всеки дневно в страницата на клуба във Фейсбук те призовават всички да бъдат силни и дисциплинирани. И всеки един чрез видеоклип ще показва, че тренировки могат да се водят и от дома. Имаше и малко вода, но то е само за тези, които имат голяма вана вкъщи. Иначе упражненията по това време наистина са задължителни заради обездвижването, в което, за съжаление, всички изпадаме. Но разбира се, че трябва да изберем по-малкото зло. Иначе април започва с сняг. Ще има и температури до 28 градуса. Това е по-дългосрочната прогноза, тъй като знаем, днес изтича месец март, който може би ще запомним за цял живот всички, които живеем тук и сега в тези тревожни дни. Най-ниските температури през април у нас ще са между минус 2 и 3 градуса, а най-високите между 25 и 28 градуса. Вероятно за минимални температури близки до 0 градуса ще има към средата на месец април, съобщиха от Националния институт по метеорология и хидрология. Очаква се средната месечна температура да бъде малко над нормата обаче, като за по-голямата част от страната ще бъде между 11 и 13 градуса. Под Черноморието винаги е така, всяка пролет е малко по-ниска, 10-11 градуса. А за планините, разбира се, има и минусови температури. Друго нещо, което очакваме, Великден, мисля, че около 18-ти се пада. Службите за Великден ще са извън храмовете. Това е решено вече. Пропускането във вътрешността на храмовете ще бъде грижа на свещениците, т.е. да не влизат вътре миряните
и да не се допуска струпване на много хора. Също така службите ще бъдат излъчвани по телевизиите и онлайн. Това стана ясно от думите на председателя на Националния оперативен щаб Венцислав Мутафчийски след среща със Светия Синод и преди срещата с патриарх Неофит. Всичко, което се случва извън храмовете, ще се поема от МВР, контрола, каза още той. В храма всеки мирянин може да си запали свещичка, но службите ще бъдат извън храмовете и няма да се пропускат вътре повече от 2-3 души. Очаква се Светия Синод да излезе със специално обръщение и специално разпределение с точност вече, как ще се влиза в храмовете. Това е от новините. Както вече ви казах, след малко ще ви покажем едно онлайн интервю, не онлайн, а телефонно интервю. Не успяхме да го направим онлайн с инженер Христин Илиев от Топлофикация Бургас за това как ще намалят цените на топлото в Бургас, на парното, по решение на Комисията за енергийно и водно регулиране. Разбира се, от Топлофикация ще спазят разпорежданията с колко и как и кога ще поевтине парното, ще разберем от инженер Христин Илиев по телефона. Предстои ни и едно интервю с директора на театъра Борислав Чакринов. Как се справят актьорите в този критичен момент, как запазват духа си и на какво се надяват, ще разберем от него. Сега предстои прегледа на печата. Новини от Националния щаб. Надяваме се, разбира се, да няма нищо ново, да няма нови случаи, но ние ще следим темата през целия ден. Сега към вестник Труд. Знаем, във вторник няма черноморски фар. Вестник Труд с дата 31 март. Разбира се, повечето теми свързани с COVID-19. А днес акцент е върху гетата. Тръгнали зараза, две ромски фамилии заемат леглата в Благоевградско. Само две ромски фамилии заемат всички легла. Махалите изригват с COVID-19 до седмици. Това пък е направо прогноза. Кой е направил, не знам. Но ще прочетем и от трета страница на вестник Труд. Нека видим малко повече. Без бързи тестове в махалите ще пламнем като Италия. Не се ли въведат драконовски мерки с КПП-та в ромските гета у нас? До седмици карантината от Бергамо ще стане действителност във всички големи градове, пък и не толкова големи. Затова алармирах общински администрации по места от градове, които имат такива големи гета, и те настояват за въвеждане на много строг контрол в рисковите общности. Никакви забрани, закони и наредби не ловят ромите, видя репортерска проверка в цялата страна. На трета страница, разгръщайки, може да видим още акценти, но ние вече видяхме колко притеснен е лично кмета на Бургас Димитър Николов да влезе той, да се разхожда и да говори, да разговаря с ромите. Видяхме и каква е картината. Големи седенки с столчетата навън, никакви маски, никакви ръкавици не важат за тях. Това показва, че наистина е много притеснена и община Бургас. Какво четем още? Това видяхме за леглата в Благоевградско. Най-рисковите махали са там. Петрич, Сандански, Микрево с по 5000 души. Ако тръгне зараза по ромските фамилии, то обявени, знаем, те живеят по 10-15 души в една стая. Обявените легла за лечение в цяла Благоевградска област няма да стигнат само за тях. А какво остава за другите хора? 280 за лечение и още 53 за по-тежки случаи. Това са всичките легла. В Пловдив вече панически искат да се затворят махалите. Пунктове, 60 000 роми са там. Свободно движение и търговия по улиците. Деца, които си играят навън под погледа на техни роднини, събрани на сладка раздумка по 10, по 15. А когато се раздават помощи
опашките пред пощите, в които полицаи въвеждат ред, става наистина тежка ситуация. По-тежка от Столипиново. Там, както и в Шекер, Арман и Аджисан Махали, живеят между 50 000 и 60 000 души. Тук да се сетим и колко стотин хиляди се прибраха от чужбина, хора, които там са имали работа, имали са прехрана и издържаха останалите си роднини с пари, пращайки от чужбина. Сега вече и приходи нямат тези хора. Наистина страшно е. Без контрол, плячкосват контейнерите, ровят и това е прогнозата. Ромските махали изригват с COVID-19 до седмици. Пламне ли там, нищо няма да ни спаси. Наистина няма да има места по болниците. Другите заглавия, всъщност позицията на труд също е свързана с това. Ако кихне някой в гетото, интересно и плашещо е как един социален проблем, замитан десетилетия наред, сега се превръща в пандемична касетъчна бомба с включен таймер за обратно броене. Страшно казано, но този път съм съгласна с труд. Абсолютно съм съгласна. Неглижиран проблем, маргинализирана група, за която само се лъжеше, че се отделят средства, а се крадяха масово. Така, какви ли не социални агенции, проектчета източваха средствата, които се отпускаха за тях от Европа. До ромите не стига нищо, освен така щастливи снимки с социални работнички по проекти, които се снимат с ромчетата, какви хубави неща им се случват на ромчетата. В крайна сметка виждаме какво се случва. Абсолютно мизерна, маргинализирана група, която сега ни се връща като бумеранг. Това е позицията на труд. Разбира се, така, в тази връзка всички с маски тази сутрин. Ами, прекрасно, ние и без това ходим отдавна с маски, уважаеми власти, уважаеми здравен министър, да видим обаче кой ще глобява ромите и как на тях ще им сложите маски на лицата и колко време ще ги носят. И сега от Меридиан Матч, топ играчите в Европа, поевтиняват с 28%. То кой ли ще ги купи вече, но тук в случая футболистите се отказват доброволно от част от заплатата си. Марсилия и Интер ще са с най-обезценени състави след пандемията. И още заглавия. Изолират Висшата лига в два лагера. Това се случва в Англия. В Ньон пък УЕФА решава в сряда как приключва сезона. Тъжна, тъжна история. Дори на мен ми става мъчно за всичките тези хора, които по принцип никак не харесвам. Най-вече заради милионите, милиардите и игричките и далаверите, които се наливат в тази глупост, наречена футбол. Крушич, не е лесно да убиваш времето, се жалвал той на трета страница. И Стефка Костадинова, голямата ни спортистка. Ние сме яка нация, ще ни бъде, каза тя на страница 13. Да, госпожо Костадинова, там някъде в вашите среди, защитените ви жилищни комплекси, може би ще ви бъде, но всички ние, които живеем близо до гетата или така, живеем заедно, не сме в затворените комплекси, не знам как точно ще ни бъде. Бог да е с нас, май с това трябва да завършвам вече и прегледа на печата. Това беше във вторник, 31 март. И сега най-новата, последната информация от генерал Мутафчийски от Националния кризисен щаб. 4 новозаразени в Бургас. 4 са заразените и всички са се завърнали от чужбина. 3 жени и 1 мъж от Бургас са новозаразените с коронавирус, съобщи на
последния брифинг преди минути шефа на Националния оперативен щаб, генерал-майор Венцеслав Мутафчийски. Резултатите от изследванията през последното денонощие за 25 души са положителни. В цялата страна 25 са новозаразените. Нарастват си, продължават да нарастват и доста са нараснали новозаразените с коронавирус. Все още се държат нещата под контрол сега. Наистина акцентът е, важно е да останат затворени ромските махали. 379 стават вече потвърдените случаи за коронавирусна инфекция. 113 от тях са в болница. 13 са интубирани, което означава, че са в много тежко състояние. 57% от заразените са мъже. Малко повече са от жените. 46 години. Доста ниска е средната възраст на тези, които са заразени от коронавирус у нас. По последни данни от изследванията, през тази нощ София има един новозаразен, в Шумен един, Силистра двама, Варна трима, Кюстендил 4, Кърджали 1, Пловдив 3, Стара Загора 1 и, както разбрахме, Бургас е с един от градовете с най-много новозаразени, общо 4, а общо 17 души към момента са изписани от болниците. Това са последните новини. Разбира се, ние ще следим и общинския кризисен щаб. Оттам също очакваме брифинг. Следете новините на канал 0 и на Радио Майя. Всичко важно и на време ще разбирате от там. Е важно да го следим. Някои хора се хвалят в социалните мрежи, че вече нито гледали телевизия, нито слушали новини. Не знам, по този начин може би опазват психиката си, но здравето си в момента не знам как ще опазят, ако не следят наредбите, ако не следят какво се изисква от тях, ако не следят какво е важно да правят или да не правят. Сега продължавам с едно интервю, за което вече ви казах по повод Международния ден на театъра. Беше дадено то от директор на театъра Борислав Чакринов. Не трябва да забравяме артистите, които в момента тъгуват, тъжен и празен е драматичен театър Адриана Бодевска в Бургас. Актьорите мечтаят единствено отново да бъдат на сцената. Ето какво разказа Борислав Чакринов. Вижте в това интервю. Как сте? Какво се случва в театъра в момента? Аз, слава на Бога, съм добре. Чувствам се като магарето Йори. Философски настроен и малко тъжен. На празник, поне 30 години подред, казвам, обикновено изправяйки се пред публиката, казвам, че хората на празник са с най-близките си. Това са нашите зрители. Тая вечер, за съжаление, няма да може да бъдем заедно. Трябваше да има представлението Милионера. За първа година, от както аз се занимавам с театър, няма да можем да го празнуваме. Иначе театъра, за съжаление, е за сега в платен отпуск. Удължих го до 12 април за сега, от днеска. Вчера трябваше да бъде премиерата на последното представление, което репетирах, което се казва «Живота е вкусен». За съжаление, ще трябва да изчакаме. Какво да ви кажа? Тежки времена са, защото ние сме от хората, които, за разлика от повечето хора, обичат да работят. За нас това да работим е равносилно на това да живеем. Така че чух се с много колеги днес. Поздравих ги всички. Как се чувстват те? Ами, по същия начин. Какво чакаме, споделят? Чакаме да дойде времето, в което ще можем да се срещаме, да вършим любимата си работа отново. За съжаление, за нас кризата няма да свърши в деня на отмяната на карантината. Театър е част от нормалния начин на живота на човека. Не вярвам, че толкова бързо ще се върнем към нормалния си начин на живот. Така че аз се подготвям за дълъг отлив в нашите салони, които бяха препълнени, както знаете. Надявам се, колкото може по-скоро да се върнем към това нормално общуване и нормалния си начин на живот.
Колко актьори в момента са така под принудителна карантина, изолация по-скоро? Ами целият театър е в... Ние имаме 18 артисти, но тук идват на гастрол, знаете, много софийски артисти. Плюс персонал? Не мога, не искам да смятам все още нито цифри, нито... Защото никой не може да каже времето, в което ще можем да започнем да играем. Когато дойде това време, ние сме готови веднага да подновим работата си. Сигурно ще претърпат промени плановете ни за новите спектакли, които бихме правили. Ще трябва да се нагаждаме към ситуацията, в която сме. За съжаление, имахме представления, които са продадени до края на май, до началото на юни даже. Ако успеем лятото да ги изиграем поне тях, много благодаря на бургаската публика. Каста ни работи, ни връщаме билетите през цялото време, ако някой иска да си ги върне. Благодаря на публиката, че това не се случва. Много от хората искат просто да си ги призаверят и очакват времето, в което ще могат да видят любимите си актьори на сцената отново. Така че на ден в каста има по един-двама човека. Не мога да кажа, че се е случило някакво струпване и масово връщане на билети. Надявам се отменение София Филм Фест на Брега да се случи в началото на юни, както знаете, че прогнозира господин Китанов. При нас датите би трябвало да са от 9 до 17 юни. Да видим. Символични аплодисменти получавате от публиката, като не си иска парите. Изчислявали ли сте до сега загубите? Това ви казах, опитвам се да не го правя. Във всеки случай те ще са сериозни. Слава Богу, аз съм сигурен, че държавата ще се погрижи за това актьорите от театъра да не останат без заплати, да не се разрушат структурата на държавните институции. Сигурен съм, че ние ще продължим да работим. Не мога да кажа, че Бургаският театър е изживял много по-тежки моменти. Нямам представа как е било след 1912 година по времето на войната, но общо взето в момента ситуацията е достатъчно тежка. Иска ми се да гледам с оптимизъм в бъдещето и да вярвам, че ни предстоят още много нови срещи с нашата любима публика. Очакваме ви. Видяхме интервю с Борислав Чаклинов от драматичния театър Адриана Водевска. Не бива да забравяме хората на изкуството, защото някой ден се надяваме те отново да са ни нужни. Сега наистина на никой не му е до театър, до изкуство, но нали всички мечтаем за времето, когато всичко това, а този страшен сън, да го наречем, наистина ще стане сън, ще се събудим и всичко ще бъде много по-светло и много по-добро и много по-различно. Не казвам, че ще бъде същото, защото като че всички вече сме убедени, че никога нищо вече няма да е същото. Останете с нас, продължаваме след малко с инженер Христин Илиев. Съвсем прагматична тема от Топлофикация Бургас. Кога и колко ще поевтинее парното? Добро утро, Бургас. Продължава сутрешния ни блок във вторник, 31 март. Казва, че сега в началото на април идва пак зимата, ще стане студено, така че топлото още е много, много актуално. Няма да се стопли скоро. Като че ли обаче има добри новини от топлофикациите в страната. Сега на телефона ни, на живо, е инженер Христин Илиев от Топлофикация Бургас. Добро утро, инженер Илиев! Добро утро! С добри новини малко искаме да зарадваме хората в тези тежки времена. Комисията по енергийно и водно регулиране препоръча намаление на цените на топлото, на парното. Първо да кажем какви са причините. Ами причините са ясни, много ясни този път. Това е драстичното намаление цената на основния продукт, който е включен в себестоимостта на за производство на топлоенергия. Това е природния газ. Което беше... С над 40% намаление. Това съвсем естествено предизвиква и корекция в бизнеса на цените на всички стоки, които зависят от гъста.
Да се надяваме. Но, да. Именно и нашата цена също ще бъде коригирана по предложение на КЕВР от 1 април. Цените ще бъдат коригирани с около 16%, 16,4%. Това е предложението на КЕВР, но решението ще излезе днес и най-вероятно до края на деня ще бъдат уточнени точния размер. Точния процент. Но, иначе 1 мегаватт топлоенергия от 1 април ще е с над 12 лева по-ниска цената в сравнение с предходната цена за сезона. Тоест, днес ще излезе вашето решение конкретно за топлофикация Бургас. Днес ще излезе окончателното решение на КЕВР. А, на КЕВР. На топлоенергията ги определя регулаторът. Точно така. Регулатор. Но на вас също ви предстои след това заседание. Ами да, най-вероятно ще приемем. Не най-вероятно, ще приемем тяхното решение, каквото е. Ще приемете процента, който те препоръчат. Именно. А иначе това кога може да се очаква да се отрази на сметките на бургазли? За кой месец? Не, това, не, това може би края на април, началото, когато правим приключване специално за зимния сезон, но иначе от 1 април сметките ще бъдат по-ниски. По-ниски. Зависимост от консумацията, разбира се, отделното домакинство. Разбира се. Но така или иначе, това е една добра новина, която се надявам да подейства така като дезинфекция на мислите връзка с пандемията, която ме налегнала. И добрите новини са така едно от нещата, които спомагат за преодоляване на тази криза. Да, за нашия дух. Пък и са много малко добрите новини, така че трябва да им се радваме наистина. И ние трябва да си ги създаваме все пак. Не трябва да чакаме някой да ни ги поднася непрекъснато. Но така, в още дни това са нещата. Това се очаква. Инженер Илия, да ви питам и при вас организацията е променена сега, нали, с нали, начина на работа? Да, имаме малка реорганизация в работата. По-специално в отчитането на уредите за топлоенергия. Обявили сме начина, по който ще става отчитането за месец март и април. Това е с цел да намалим контактите. Клиентите ще трябва, описано е в сайта, как ще става това. Телефони за връзка има, където трябва да се остават данните от своите уреди. Така, надяваме се края на април да имаме възможност да изравним сметките и вече да бъдат по-реални неща. Така че съветът е своевременно хората сами да подават на тези телефони? Именно да, своевременно. То се знае кога. Ние сме разлепили навсякъде датите, когато трябва да бъдат доставани данните. Така че има организация, няма никакви оплаквания до момента. Нещата са абсолютно спокойни на този етап. Така, да. Ами, благодаря ви. Приключи. Да. Всички се надяваме на това. Благодаря ви, инженер Илиев, за добрите новини. Да не остават повече, наистина. Те в... Дай Боже. Да, в... Подкрепа на духа на всички обикновени хора, които наистина имат затруднения в момента. Благодаря, инженер Христин Илиев от Топлофикация Бургас. Хубав ден и на вас. Сега продължаваме нататък. След малко ще ви кажа последните новини. Останете с нас.
Накратко, както се казва, като брифинг, ще ви прочета всичко, което е до момента, само с заглавия, най-важното, а всичко останало очаквайте в новините на канал 0, което предстои. 4 новозаразени с коронавирус в Бургас. Това са 3 мъже, 1 жена. Те са пристигнали от чужбина. 25 са новозаразените с коронавирус в цялата страна. Виждате, нараства, настъпва заболяването, но все още с слаби темпове. Акцента от тук нататък ще бъде поставен върху ромските гета, тъй като оттам се очаква голяма опасност. И накратко от другите новини. Отменя се карантината в Банско. От днес всички задължително с маски на открито, не бива да се вижда открито човешко лице. Освен това, от вчера са и глобите навсякъде в цялата страна, паркове, градинки и места, където хората се събират по повече от 3. Кабинетът актуализира бюджета и тегли заем до 10 милиарда, за да успее да се справи с ситуацията. Китай съобщи за 48 нови случая на заразяване с коронавирус, като вчера нямаше нито един. Китай и Русия изпращат медицинско оборудване на Съединените щати, където ситуацията се влошава. Кардинал от Ватикана е заразен с коронавируса. И една препоръка от Деница Сачева. Бизнесът, знаем от днес, може да подава заявления, документи по схемата 60-40 за финансиране на заплащане на осигуровките. Държавата ще подпомага бизнеса, фирмите, които успеят да докажат, че имат повече от 25% загуби заради ситуацията. Но Сачева препоръчва бизнесът да не губи време, като се занимава само с схемата 60-40, а да мисли как да оцелее. Броят на заразените по света с COVID-19 приближава 750 000 души. Испания забрани погребалните церемонии и накрая април започва с сняг, с студено време. Снега се очаква още през следващите дни и то в цялата страна. Но иначе през месеца се очакват и температури до 28 градуса. Останете с програмата на канал 0 от нас. Довиждане до утре в 8.